Есра, защо Фемин участва в интеркултурната седмица? Участваме, за да разнообразим Ноемюстер и да привлечем повече жени към нашия проект. За какви жени става въпрос? Ние сме част от трудовата борса и искаме да привлечем жени с миграционен опит. Имайки различни предложения към тях, ние искаме да ги интегрираме на трудовия пазар. Какви са тези предложения? Помощ при кандидатури и подаване на заявления, езикови курсове, също така има шивашки и кулинарен мастер-клас, както и медиа кафе. Това се прави с цел да се улесни интеграцията, а и с цел обмяна на опит една с друга и с нас. Господин кмете, как бихте оценили проекта Фемин? Това е един изключително хубав и важен проект за жените. За какво става въпрос в презентацията ви? Искаме да научим повече за професионалния опит на тези жени и за дефицитите, които е възможно да имат. Искаме да проведем разговор с тях.